Това е моето лози. Около 500 лозички бяха при засаждането. Сега са с около 150 по-малко, поради моите много опити в кавички. Си самоунищожих около 100-150 лозички, си ги унищожих. И за да се накажа, защото ги унищожих от някакви опити, които бяха супер авантюра от моя страна, реших да ги направя. И сега си казах: Светлане, няма да дадеш една стотинка да си купиш готов разсад, се произведеш. Произведах си, сега наесен ще ги съдя. Тъй, че виждате лози по отношение на затревя. Това са само десертни сортове, което означава по-малко устойчиви, отколкото винените. Погледнете на пръв поглед, не на пръв поглед, то в реалност си е абсолютно умрял вид, отдето и да го погледнем. И листа, и всичко. Но това лози, въпреки че е младо, въпреки че е десертно, аз 2 години не съм го пръскал с нищо. Повтарям, с нищо. Една единствена цел, като при овошките: да се имунизира. За съжаление, то добре се имунизира, ама аз с моите опити го унищожих на сила. Тъй, че не дейте си мислят, че при мен всичко по вода тече. Категорично не тече. Ям шамари всяка година, но намаляват. Лека по лека намаляват, което ми дава това кораж, че простотиите от моя страна също намаляват. Правете грешки, не се страхувайте от грешките си. Грешките са доказателство, че вие сте търсещи и пробващи. Ако не търсите и не... грешки правете всеки ден. Едно правило спазвайте: не ги повтаряйте. Повтарят грешки само неразумните, да не кажа глупавите. Но грешки да правите по няколко на ден, всеки ден, е съвсем естествено и нормално. Повтарянето на грешки е вид простотия.